Искахте и дамски часовник? Представяме ви едно страхотно данско бижу Casio G-Shock GMS 110. Ежедневен часовник с кварцов механизъм и минерално стъкло, кръгла форма и корпус от полимер съчетан с благородна стомана. Дисплей е комбиниран и е в сив цвят. Каишката е черна, изработена от полимер и тежи само 58 грама. Часовникът е водоустойчив до 20 бара при плуване или гмуркане, издръжлив срещу удари и вибрации. Показва световно време за 29 града и разполага с автоматичен календар, който се самосверява, вземайки предвид високосните години и различната дължина на месеците. Часовникът разполага още с 12-24 часов формат, таймер за обратно броене и хронометър. LED индикацията добавя светлинен сигнал към функции като аларма и таймер, 5 ежедневни аларми и почасов сигнал. Часовникът предлага пълен контрол с сигнализация на кръгъл час on-off. Разгледайте още такива страхотни модели на Casio в нашия TikTok профил.